Около лагерния огън всички се забавляват. Единствено Тошко страда за бащиното огнище и майчината фурна. После в фурната на майка. Ма тя е фурна на майка ти ли или? Не. Тя е някой друг там. Да. И затова знаеш да хляба толкова много. Мек ли е хлябата, ма? Хубав ли е? Хубаво. Така. Липсва ли ти майка ти? Бате? Вие знаеш, живи братко мой. Няма проблем, те ще дойдат да спокойно. Имаш някой миксер тук вътре? Тошко. Дъско. Дъско е. Тошко? Аз мога опит твоята... Мога? Да? Мерси. Мерси! Да. Окей. Ей! Фото! Едно, две, три. По-късно Тошко ще обобщи ситуацията така. Пошла да ще се пасва.